Здравейте! Намираме се на паркинга на Outlet Cars. Днес ще ви представя Opel Astra Business Edition. Оборудване с 1.2 бензинов турбодвигател, 130 конски сили, съчетан с 6 степена ръчна скоростна кутия. Колата е май 2023 година. Модерен хеджбек, съчетаващ елегантен дизайн, икономичност и богато оборудване. Идеален както за градски условия, така и за дълги пътувания. Със своята изчистена визия и LED светлини, Astra привлича вниманието на пътя. В купето на Opel Astra Business Edition може да откриете множество екстри, както и системи за безопасност при пътуване. Еднозонов климатроник, мултифункционален волан, Opel Connected с 10-инчов дисплей поддържащ Apple CarPlay и Android Auto, круиз контрол, USB, AUX и Bluetooth свързаност, 360 градусов парктроник и задна камера за улеснено паркиране, комфортни седалки с отопление, AGR сертифицирана шофьорска седалка с регулиране в 8 посоки и ломбална опора, затъмнени задни стъкла за допълнителен комфорт. По отношение на системите за безопасност, автомобилът разполага с асистент за спазване на лентата за движение, асистент за аварийно спиране, разпознаване на пътни знаци, система за разпознаване на умората на водача, ABS, ESP, въздушни възглавници, предни и странични, датчик за налягане в гумите, безключов старт-стоп. А този спортен звяр разполага с обемна багажника от 420 литра. Този, както и много други спортни зверове, може да откриете на outletcars.bg или да ни посетите на нашите обекти в София и във Варна. Всички наши автомобили са с доказана сервизна история и технически доклад за състоянието на автомобила.